Председателят на гражданско сдружение "Бъдеще за Свищов" Светлана Спиридонова и заместникът й Марин Маринов пожелаха да коментират изминалото заседание на местния парламент и по-скоро акцентите, в които те участваха. Спиридонова и Маринов застанаха пред камерата на Свищов Нюз, за да изразят позицията си относно две от темите, които според членовете на гражданското сдружение предизвикват най-голям интерес. Марин Маринов обясни, че Спиридонова не е успяла да присъства на заседанието в четвъртък и това им е попречило да вземат участие по въпроса за 60 000 лева за болницата, тъй като заявлението е било подадено от нейно име. Точно заради това двамата държаха да изкажат мнението си по темата. Бяхме на последната сесия и бяхме се записали да се изкажем по две точки. Обаче, понеже председателката Светлана Спиридонова отсъстваше и нямаше как да се изкажем, аз се изказах за последната точка и имах желание да прочета написаното, което беше по втора точка за болницата, но се оказа, че по правилника на Общинския съвет се оказа, че аз не мога да го прочета от нейно име. И затова сега искаме тя да го каже, понеже е тук. Общо взето, нещо, което исках да прочета и което входирахме от мое име, беше относно проблемите на болницата, относно плащането, което е организирано и насочено към нея. Ние още на срещата с кмета преди 2-3 седмици, преди 2 седмици имахме питане относно болницата, зададохме му няколко конкретни въпроса. Той ни обясни, че едни пари ще се дадат, въпросните 60 000 лева, които са обсъждани на Общинския съвет, но тогава той каза, че са за разходи и по-конкретно свързани с заплатите на работниците и на лекарите. Сега се оказа, че се плащат тока с тези пари. То че има лошо, ама на другите въпроси, които му зададохме, така и не получихме конкретен отговор. Входирахме ги, получихме отговор, който изобщо нищо конкретно по зададения въпрос. Това изказване, което исках да направя пред Общинския съвет, също е входирано. Едва ли на него ще получим някакъв конкретен отговор, но вече не се надяваме някой да ни отговаря адекватно. От тук нататък смятам, че вече каквито и въпроси конкретни да му зададем, той на абсолютно всички ще отговаря с доста думи, но без никаква конкретика. Марин Маринов пък обясни, че не е особено доволен от отговорът, който е получил от кмета на въпросът му за незаконните легнали полицаи. Той обясни, че Благов не е отговорил нито колко ще струва тази подмяна, нито кой ще плати за нея. Освен това, кмета не даде информация и за това дали общината ще претърпи санкции заради факта, че е нарушила наредбата. Въпреки това, Маринов изрази задоволството си от факта, че Станислав Благов обеща, че всички легнали полицаи ще бъдат подменени най-късно до 15 август. Зададохме на кмета въпроси за легналите полицаи. Той пое ангажимент да бъдат премахнати до средата на август месец. И все пак не отговори на всичките въпроси, които му зададох. Всъщност колко пари ще струват изработката, има ли наложена глоба и защо всъщност са поставени един път тези незаконосъобразните и за да се налага сега да бъдат премахнати, подменени за сметка на кого? Най-вероятно на общината, най-вероятно на нас, хората, които си плащаме данъци в този случай. Маринов допълни още, че нито той, нито който и да е от членовете на гражданската общност е против поставянето на легнали полицаи. Даже напротив, но според тях общината трябва да спазва изискванията на закона, за да не се налага гражданите на Свищов да плащаме както глоби, така и по няколко пъти за едно и също нещо, още повече при липсата на пари за разрешаване на далеч по-наболели проблеми. Значи ние не сме против слагането на легналите полицаи, даже може на други места да се сложат, където има опасност да бъдат прегазени деца, когато пресичат. Но все пак нека да се слагат такива, които отговарят на закона, за да не се налага един път да плащаме, след това да ги махаме, евентуално да ни глобяват, ако има глоби, след това пак да плащаме. Защото това са пари, които могат да се инвестират за нещо друго, където има неасфалтирани улици и много други неща, които са наболели в момента в града. Да се надяваме, че този път господин кмета, след като обеща до 15 август, до средата, да си изпълни това обещание, да не е като на други места, където наистина правят нещо, но примерно се прави половината, да не е тук и половината легнали полицаи да бъдат премахнати, заменени с друг вид. Да се надяваме всичко да е както трябва.